И така, случвало ли ви се да усещате, че винаги нещо не е наред с тялото ви? Тоест имате главоболие, проблеми с храносмилането, постоянна умора, която никога не минава дори да си почивате, някакво стягане в гърдите и никой не може да открие причината. Отивате при хиляди лекари, които, както видяхме, са под доста сериозно напрежение. Те нямат време да ви слушат, защото имат страшно много административна работа. И в един момент вие, отивайки някъде, не знаете какво се случва с вас. И така, крайна сметка, обикаляйки по лекари, съвсем нормално е да има кръвни изследвания и лекарите ви казват, в тези кръвни изследвания нищо няма, изключително са нормални. Образните изследвания и те не показват нищо, защото много често, когато кръвта е окей, ние хората, търсейки нещо, търсейки обяснение на нещото, винаги се обръщаме към една доста прецизна диагностика, която в момента има, и това е АМР-а. По някаква причина, не знам защо хората все още смятат, че АМР е панацея. А има области, особено в неврологията, което АМР не е панацея, защото нищо не може да се види там. Казват ви тези лекари да почивате повече и да намалите стрес. Много хубави предписания, изключително хубави предписания, но не знам дали са полезни на това ниво, в което сте. И въпреки това, въпреки че сте ходили на какви ли не изследвания, срещали сте се с хиляди лекари, питали сте 1000 пъти чат GPT за диагнози, поставили сте си сами хиляди диагнози, общо взето какво се случва след това? Дискомфортът си остава. Невидимата причина за това е това, че да, нещо не е наред с тялото ви. Но вие не си внушавате, че нещо не е наред с тялото ви, защото много често след всички тези обиколки непрестанни по лекари, човек започва да си мисли, че това си е негов проблем и че той си внушава, че нещо му има. В Словенсо, в нашата практика, ние се грижим за бърнаута и стреса на хората. Виждаме хората, които страдат от реални, продължителни физически симптоми, които трудната медицина, съвременната медицина изключително трудно обяснява. И много често липсващото звено в това обяснение е хроничния стрес. Защо? Защото това, което споменахме преди обяд в модулите, е това, че за да може да се диагностицира нещо, което е невидимо и за да може науката да бъде там, трябва мултидисциплинарен подход. Тоест не едни специалисти, а хора от различни области, които да направят нещо, което да бъде в помощ на хората. И така, какво всъщност прави стресът в тялото ви? Повишените нива кортизол и адреналин, тези хормони нарушават съня, потискат имунната система и променят метаболизма. Между другото се счита, че ако имате повече от 2 настинки годишно, то вие определено имате проблеми с хроничния стрес. Доминиране на симпатиковата нервна система, на тази система, която постоянно ни прави ние да сме в борба или бягство, т.е. да сме войници. Дори и когато сте в покой, дори и когато си почивате, тази система остава претоварена. Повишено възпаление. Хроничният стрес увеличава възпалителните процеси в организма, които са свързани с умора, болка и хронични състояния. С времето хроничният стрес води до реални биологични промени. Също така, другото, което е изключително важно, това е нарушената връзка между мозъка и червата. Стресът влияе директно върху храносмилането и може да доведе до подуване, гадене, запек, диария или симптоми, свързани с така нареченото болест на корена или болестта на раздразненото черво. Повишената чувствителност към болка. Нервната система може да стане по-чувствителна към болкови сигнали и явление известно като централна сенсибилизация. Т.е. знаете, че когато сте под стрес, започва нещо да ви боли страшно много. И много често стресираните хора, които ходят на лекари и които лекарите трябва да ги прегледат, за да им намерят решение на проблема, не успяват точно за това да напипат точният проблем, който е там. Защото хората стават твърде чувствителни и хората казват, какво толкова, я не се лигави, нали, какви с тия работи. И така,
Резултатът. Симптоми без очевидна медицинска причина. Чувствате се зле, но не можете да разберете защо. Защо изследванията ви може да са нормални? Медицинските изследвания са създадени да откриват заболявания, но те не винаги могат да улавят функционални нарушения, причинени от стрес. Ако симптомите са ви в резултат от хронично натоварване на нервната система, лабораторните резултати няма да покажат отклонения, тъй като все още тялото ви е годно да се бори. Все още болестта не е развита, но вие усещате сигналите от претоварването. Така че тези сигнали, те не могат да се хванат по никакъв начин от традиционната диагностика. Симптомите, които се появяват и се местят. Например, ако забележите някаква последователност в тези симптоми. Една седмица, например, ви боли страшно много глава, ама всеки ден почти. Следващата седмица имате стомашен дискомфорт, третата седмица може нещо друго да ви боли. Общо взето това е едно от нещата, които причинява стрес. Обострени имаме в периоди на напрежение, т.е. когато имаме срокове, конфликти, изпити, отговорности някакви, особено при хората, които са с пагони, то тогава всичките тези неща като че ли изведнъж се появяват от невидимото. Вие сте си мислили, че отдавна сте ги загърбили, но те в един момент ви се стоварват. Чувството, че сте напрегнати и изтощени, уморени, но неспособни да се отпуснете. Защото много често това отиди си вкъщи, почини си, ама ти като отидеш вкъщи, не си оставяш главата някъде, а просто си я носиш със себе си. И дори да си вкъщи, нали, някак си тази твоята глава и невидимия критик, който стои вътре, ти пречи в един момент да си починеш. И най-неприятното нещо е действително липсата на ясна диагноза, въпреки множество изследвания. Изключително характерно за хора в бърнаут. Бърнаута е много трудно да бъде уловен и да бъде диагностициран. Точно поради факта, че бърнаутът е емоционално състояние. Неговото физиологично отражение е изключително трудно да бъде измерено. Не случайно професор Йорданова в началото на панела говори точно за това, как можем по физиологични признаци да измерим невидимото и да можем да помогнем на хората действително да имат разумен живот. Решението. Това, което в началото ви казах, най-вероятно колегите са ви разказали, това е продукта, който ние създадахме, Test My Stress. Какво дава Test My Stress? Дава много, както на организациите, така и на отделния индивид. Защо го дава? Ами защото в един момент ние можем да разберем какво се случва вътре в нас и да вземем мерки преди болестта да се е появила. Тоест имаме време, в което нашето нарушено качество на живот може да бъде възстановено. Естествено, тук може да дойдат на помощ специалисти, или пък доклада, който вие получавате от скрининга, е достатъчно подробен, за да може да ви даде вашата персонализирана посока, в която вие да работите, и по този начин вие да имате инструмент срещу невидимото нещо, което се случва в тялото ви. Още повече, че стигмата за менталното здраве тук в България е изключително разпространена. И някои хора, които ти виждаш, че имат невероятна необходимост от някакъв тип подкрепа, просто те в един момент я загърбват тази подкрепа и тази причина. Решават, предпочитат да си останат там в дискомфорта, да си стоят с нарушеното качество на живот, отколкото да потърсят подкрепа. Точно поради тази причина, защото ние работим с много така наречените C-level менеджери, т.е. decision makerите, които никога не признават, че имат проблеми. Абсолютно никога. Това е много характерно за този тип професии. И общо взето за тях ти да им дадеш реални знаци на собственото им тяло, че нещо вътре в тях става, е изключително ценно. И така, това ми беше посланието към вас. Следете тялото си. Тялото ви е един изключително съвършен организъм, който организъм може да ви покаже дали имате проблем или нямате. Много често, когато човек е пред психическо пренапрежение,
той се чувства откъснат от тялото си. Тялото му е някъде на едно място, а пък той се едно го няма там и го гледа отстрани. Така че в момента, в който усетите това състояние, не мислете, не се плашете от него, не мислете, че това е нещо, което завинаги остава. Това е моментното състояние, което е характерно за хроничния стрес. Потърсете начини, по които вие да можете да се справите с него. И вие не можете сами, защото хроничният стрес е емоционално преживяване. За да може емоциите да бъдат намалени, трябва да ви помогне някой. И това е проблема при голямата част от професиите, които днес видяхме. Защото, по принцип, в голяма част от професиите имаме първоначален скрининг, но какво се случва с човека в последствие е малко трудно да се каже. Имаме скрининг на физиологичното състояние, но скрининга на психологичното състояние, което съответства със собственото усещане за качество на живот, спрямо това, което казва тялото ни, е нещо съвсем различно. Та технологията и науката, вървейки ръка за ръка с всички тези многопрофилни знания, които има, в крайна сметка дават възможност на човека действително да обърне внимание на себе си. И така, бъдете здрави, бъдете много щастливи. Благодаря ви, че ми слушахте с тези съвети. И сега идва за мен една част, която още взето ще поканя колежката Моника за томболата.